Четем от Шимат Бхагаватам, 11 песен, глава 2. Преди това спомняте ли си какво прочетахме вчера? За рибаря, който си сложил парчето желязо на стрелата. И какво беше в коментара от Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати? Че принципът на служенето на чистите предани към Кришна е толкова важен за духовния напредък, че Бога проявил това невъобразимо забавление да причини унищожението на собствената си династия, за да подчертае този важен момент на обусловените души на Кали-йога. И кой е този важен момент? Че дори е готов да унищожи собственото си семейство, ако те нарушават почита и респекта, дължащ се на чистите предани на Бога. Продължаваме с втората глава, първия текст. Накратко главата. В тази глава Нарада дава наставление в Бхагавата Дарма на вярващите или вярващият и любознателен Васудева, като си припомня или разказва разговорът между Махарадж Ними и деветимата йогенди. Много силно желаеш да види Бог Кришна, Деварши Нарада живеел почти постоянно в Дварака. Васудева, объркан от илюзорната енергия на Бога, в миналото отдава почитание на Бог Ананта с цел да получи син. Но сега не го обожавал, за да достигне освобождение. Днес Нарада пристигнал в дома на Васудева, който го обожавал според правилния етикет, посрещнал го почтително и го помолил да слуша за чистото предано служене. Той сега се спрял да обожава Бога. Да. Не получил е син. И вече той не го интересува освобождение. Достатъчно е Кришна. Но го помолил да слуша за чистото предано служене, което освобождава човек от всички видове страх. Нарада възхвалил ясната и установена интелигентност на Васудева и разказал древната история за разговора между деветимата йогендри, които били синове на някой спомня си, на Вакрашавадев и Ними, царят на Видеха. Синът на Свайамбхува Ману бил преврат. Неговият син бил Агнидра, чийто син бил Набхи. Вакрашавадев, пълната експанзия на Васудева, се появил като синът на Набхи. Най-големият от синовете на сина на Ришабхадева бил... Кой е най-големият син? Кой? Кой цар? Това става в следващото сираждане. То не е Джая Бхадра, а Джада Бхарат. Бхарата Махарадж. Е извисен предан на Нараяна, на чието име носи земята, която преди това се наричала Аджанабха Варша. Станал и сега станала след него Бхарата Варша. Деветимата други синове на Ришабхадев били прославени като Нава Йогендрите, Кави, Хавир, Антарикша, Прабудха, Пипалаяна, Авихотра, Авирхотра, Друмила, Чамаса и Карабаджана. Нека да ги повторим пак, деветимата. Поне един. Не. Хави. Йогендрите са всички. Първия кой? Кави. Да. Хавир. Антарикша. Пипалаяна. Пипалаяна. Прабудха. Авихотра, Друмила, Чамаса и Карабаджана. Те били добре запознати с познанието за себето, твърдо установени в своята цел и винаги купнеещи за съвършенство или полагащи усилия за съвършенство. Девет други синове на Ришабхадева приели задълженията на кшатриите и станали господари на девете двипи, съставящи Бхарата Варша.
неговите други 81 синове, станали брамани, опитни в смрити доктрините, които проповядвали пътят на плодоносните дейности. Ето, виждаме разлика в синовете на Бога. 9 стават кшатри, 9 стават брамани, един става Парамахамса и другите 81 станали плодоносни брамани. Деветимата йогендри, които били се движили без никакви препятствия, пътували насякъде, където си пожелали. Те били непосредствени придружители на върховната божествена личност Мадусудана и се скитали свободно, за да дават закрила на различните планети във Вселената. Човешкото тяло може да бъде изгубено всеки един миг, но въпреки това е много рядко постижение. А още по-рядко е да се постигне общуването на близки придружители на Бога на Вайкунта, докато човек е в това човешко тяло. Ето, това започват наставленията. Много е рядко човек да постигне човешко тяло. И то може да го загубиш всеки един миг. А още по-рядко е да получиш общуване на близки предани на Бога. Какво пък е тогава? И това може да бъде изгубено също много лесно. Каква загуба може да е това? Най-голямата загуба. Това казва Рамананда Рай в разговора с Бог Чайтанья. Общуването с такива святи личности, дори за частица от секундата, дарява всички блага на живото същество. Затова цар Ними предложил на деветимата йогендри подходящи места за сядане, обожавал ги и с смирени почитания радостно ги попитал относно Багавата дарма. Багавата дарма, или чистото предано служене към Бога, е единственото средство за крайното добро на душата. Или върховното благо за душата. Богът, удовлетворен от такова служене, дава себе си на предания. В отговор на въпросите на царя, един от деветимата йогендри, Кави, казал следното. Тези, чието средство за напредък, които са описани от върховната божествена личност, тези средства за духовен напредък, описани от върховната божествена личност и които дават възможност дори на глупавите личности лесно да постигнат съвършено себепознание, се наричат Багавата дарма. Значи има определени средства, които са дарени от Бога и дори неинтелигентните хора могат да ги използват и да ги приложат. Това се нарича Багавата дарма. Т.е. Багавата дарма е достъпна за всички. Няма значение кой каква интелигентност има и какъв статут. Тази Багавата дарма се проявява като служене в лотосовите нозе на безпогрешния върховен Бог и премахват всички страхове за живите същества. Като спазва Багавата дарма, човек никога няма да се препъне или падне, дори ако тича с затворени очи. Това е известен текст от 11-та песен. Всъщност те са няколко текста и когато той Кави казва, че Багавата дарма, преданото служение към Бога е върховната цел, върховното средство за постигане, върховната цел, премахва целия страх и който се придържа към Багавата дарма, дори да тича с привързани очи, никога няма да падне. Каквото човек да прави със своето тяло, ум, дум, интелигентност, съзнание, сетива и естествени склонности, трябва да бъде предложено на Бог на Араяна. Живите същества, противопоставащи се на лотосовите нозе на Бога, стават подвластни на иллюзорната енергия на Бога Майя. Те забравят идентичността на Бога и са хванати в капана на илюзията, като се отъждествяват с временното тяло. Под влияние на материалното привличане, те изпитват голям страх. Така, най-доброто нещо за тях е да се отдадат. Да отдадат тяхната жизнена енергия на квалифициран гуру и да извършат обожание на Върховния Бог.
абсолютният властелин на Мая, с чиста преданост. Също както когато човек яде, пак много известен стих, какво се случва? Човек постепенно удовлетворява глада с всяка хапка. Се чувства още повече удовлетворен и подхранен. Така и отдаденият предан постига непривързаност към всички други обекти, освен Кришна, постига директно лично преживяване на Бога и вкусва чистата любов или се наслаждава на чиста любов към Бога едновременно. След това заговорил Хавир, описвайки различните качества на първа класа, втора класа и трета класа преданите. Спомняте ли си тя стихове? Как се наричаше третата класа предан? Третата класа. Утама. Е, трета, трето класа. Кой е трето класа? Как се нарича в стиха? В стиха как се нарича? Пракрита. Пракрита бхакта. Пракрита. Втората. Среда. Мадхьяма. Човек, който отдава почтително обожание с вяра на божеството на Бог Вишну, но няма преданост към вайшнавите и нещата, свързани с Вишну, е материалистичен предан. Човек, който покаже любов към Бога, всъщност материалистичен, пракрита, значи начинаещ. Обикновено начинаещия има материални склонности. Затова и тук превода материалистичен. Човек, който показва любов към Бога, приятелство към преданите на Бога, милост към кой? Не, към вайшнавите е приятел. Как се казват? Игнорант. Как се казва на английски? На английски игнорант, на български невежите. На санскрит как е? На санскрит как е? Балишо. Балишо. Бала е значи дете. Тези, които са като деца, т.е. те са искрени, невинните, буквално невинните. И безразличие към враждебно настроените към Вишну и вайшнавите. Или завистливите, които им завиждат, е предан от средната класа и човек, който вижда присъствието на Върховния Бог във всичко и вижда всичко във Върховния, е най-висшия предан. Първа класа преданите са описани в 8 стиха, които завършват с твърдението, че първа класа преданият държи Върховния Бог постоянно установен в неговото сърце с въжетата на привързаността, на обичта. Бог Хари никога не напуска сърцето на такъв предан. Текст първи. Шишука Увача. Шишука Дев Госвами каза: Говинда, на Бог Говинда, Буджа, със ръцете Гупта Аям, закрилени, Дваравая Вятам, в столицата Дваравати, Куру Удваха, о най-добър сред Куру, Ават се живял, Нарада, Нарада Муни, Абикшнам, постоянно, Кришна опасана, заед в обожание на Кришна, Лала Са, с много силно желание. Лала Са Маи, как се казва, с песента на Нарутам Дас Такур, силен купнеш. Превод. Шишукадев Госвами каза: силно желаеш да извърши обожание към Бог Кришна, по най-добър сред Куру, Нарада Муни останал за известно време в Дварака, която е винаги закрилена от ръцете на... Не, нали казахме, прочетахме. Говинда Буджа Гуптая. На Говинда. От ръцете на Говинда. Пояснение. Във втора глава
на тази песен, Бхагавата Дарма или чистото предано към Кришна е описана от Нарада Муни на Васудева, който глупо му задава въпроси относно с преданост. Нарада Муни цитирал разговорът между цар Ними и джаянтите. Според Джива Госвами думата Абикшнам показва, че макар Нарада Муни често да бил изпращан от Бог Кришна тук и там за различни забавления, такива като да разбере за това какво се случва по света. Кришна отива и казва: Нарада, иди да провериш там какво става с пандавите. Нарада продължително се връщал и живеел в Дварака. Отново се връщал. Думата Кришноопасана лаласа показва, че Нарада има много силно желание да бъде наблизо до Кришна, да го обожава. Поради проклятието на Дакша, Нарада никога не може да остане да живее продължително на едно място. Шридар Свами обаче изтъхва: Натасям шабхаде прабхава. В Дварака няма влияние на проклятия или други такива злини, защото Дварака е обителта на върховната личност и винаги закрилена от ръцете на Бога. Както е показано от думата Говинда Буджа Гуптаям. Обусловените души се борят с царството на Мая срещу жестоките закони на материалната природа, като раждането, смъртта, старостта и болестите. Но ако тези обусловени души имат късмета да влязат в града на върховната личност, дали Дварака, Матура или Вриндаван, и живеят там под непосредствената закрила на всемогъщите ръце на върховния бог Кришна, те ще изпитат безкрайно трансцендентално блаженство на истински живот, който е вечен и който е предназначен да бъде живян в личната компания на Говинда. На Бога. Да. На Говинда. Кой друг? Коментари? Продължаваме ли още един текст? Текстори. Кой ну, наистина раджа на оцарил, индриаван, притежаващ сетива, мукунда чарна амбуджам, лотсовите нозе на бог мукунда, набаджет, няма да обожава. Сарвата мритю, изправен пред смъртта от всички страни. Къде да се обърнеш, смъртта ти маха. Хелло. Упашиям, обожаем, Амара от Тама, от най-добрите освободени личности. Превод. Мой скъпи царю, в материалния свят обусловените души са изправени пред смъртта на всяка стъпка от живота. Затова кой сред обусловените души няма да отдава предно служение на лотсовите нозе на бог Мукунда, който е обожаван дори от най-великите освободени личности? Пояснение. Думата индриаван е важна в този текст. Индриаван означава притежаващ сетива. Макар ние да сме обусловени в материалния свят, по милостта на върховния бог, ние получаваме човешко тяло, което притежава определени сетива, като очите, ушите, езикът, носа и кожата. Обикновено обусловените души са използват тези сетива в безплоден опит да експлоатират материалната природа за сетивно удоволствие. Но нашите материални сетива и техните обекти са временни. И не е възможно да постигнем умиротворение или щастие в опитите си да задоволим нашите временни сетива с временните сетивни обекти, предложени ни от... Кой ги предлага сетивните обекти? Майя, илюзорната енергия на Бога. Всъщност, нашите големи усилия за да удовлетворим материалните сетива неминуемо ще ни дадат точно обратния резултат, а именно материално страдание. Това е клопката на Майя. Дава ни въдицата, клъвни и рибата е сигурна. Сега като го лапна това, ще се наслаждавам.
Обаче штрак има подръпване. Може да е първоначално лекичко. Опитният рибар така подръпва леко. И рибата все още си мисли, аз се наслаждавам. Но в крайна сметка се получава обратния резултат. Мъжът е привлечен към жената. Сексуалното привличане или привлечен сексуално, той се оженва за нея. И скоро има семейство, което изисква постоянно нарастваща поддръжка. По този начин неговият невинен и прост живот приключва. И той прекарва голяма част от своя живот да работи усилено като магаре, за да поддържа изискванията и нуждите на своето семейство. В трета песен на Шримад Бхагаватам Бог Капила описва много ясно, че въпреки изтощителната работа, която човек извършва през живота си, неговото семейство накрая е неудовлетворено. И когато изтощеният баща остарее, неговите разстроени и членове на семейството разочаровани или по-скоро irritated, раздразнени чинове гледат на него точно както фермерите гледат на един стар и безполезен вол. Е, там наистина описанието е много така отрезвяващо и са много. Да, всъщност, днес решението е изобщо не ги гледаш. Все пак тук ведическата култура не е с някаква грижа, макар вътрешно да е безполезен вол. А сега просто зарязваш ги и не ги виждаш и забравяш за тях и ги оставяш да умрат. Както е на много места на Запад. Понякога синовете мечтаят да получат парите на бащата като наследство и тайно желаят той да умре. В днешно време хората силно се противопоставят на усилията да се грижат за възрастните родители и затова ги изпращат в институция, където те умират самотни и пренебрегнати или отхвърлени след живот на усилена работа за техните така наречени любими. Един доктор в Англия сериозно предлага евтаназия за възрастните хора, които повече не са продуктивни. Всъщност това е доктор в Англия, но изначално идеята си е по-стара. А приложена е била от кой? По кое време? В историята на миналия век. От Хитлер. Всички, които са непродуктивни, като възрастните, лурите, линямите, там по друга линия. Но за тези, които не са, не допринасят. Да, да. Днешно време, някои хора, желайки материално-стивно удовлетворение, но надявайки се да избегнат неудобствата на семейния живот, се опитват да се наслаждават на свободни, в кавички, сексуални връзки с жени, без да преминават през трудностите на брак. Чрез контрол над раждането и аборти, те елиминират притесненията от грижите за деца. По този начин те се надяват да се наслаждават на материалното стивно удоволствие без никакви материални пречки. По законите на природата, обаче, такива личности се обвързват в мрежата на греховните последици, като избягват истинския си дълг към върховната божествена личност и безумно причиняват насилие и страдания на тези, на другите същества, за да увеличат собственото си сетиво наслаждение. Заплетени в мрежата на неблагочестиви дейности, те се отклоняват все повече и повече от изначалното чисто съзнание и постепенно изгубват цялата способност да разберат законите на природата. Затова тук се казва сарвато мритю. Мритю значи смърт. Смъртта изведнъж се появява. И изненадва тези уверени сетивни наслаждьори. Не може да се каже така, но тези хора, които са се
са потънали в сетиво наслаждение. Но ги изненадва и ги шокира. И обърква или унищожава цялата им програма за така наречено материално щастие. Често такива личности са засегнати с заразяват с отвратителни болести и преминават през необозимо страдание, което завършва с смърт. Ако искрен доброжелател изтъкне тези факти на тях, опитвайки се да ги информира за реалността, те се разгневяват и го упрекват в това, че е песимист и религиозен фанатик. По този начин те сляпо игнорират законите на природата, докато тези закони несъмнено ги смазват и ги измъкват или извличат от техния рай на глупака. Или въображаем рай. Тъй като поради прекомерно натрупване на греховни реакции, те са принудени да попаднат в ситуации на изключително страдание по законите на карма. Потъвайки надолу в по-нищите форми на живот, те изгубват всякаква осъзнатост за това, което лежи отвъд грубите материални сетива. Понякога живото същество е способно да разбере нещастния резултат от материалистичното сетивно наслаждение. Но объркано или разочаровано от болката и страданието на материалистичния живот и невежо относно съществуването на по-виш живот, то приема необудистка философия и търси подслон в така нареченото нищо. Или в пустота. Но няма никъде действителна пустота в царството на Бога. Желанието да се слееш с пустотата е в резултат от желание да се избегне материалната болка. То не е съществена концепция за върховния или реалистична идея за върховния. Например, ако аз чувствам нетърпила болка в моя крак и болката не може да бъде излекувана, аз накрая може да се съглася да ми ампутират крака. Но много по-добре е да се отстрани болката и аз да се остана с крака. По същия начин, поради фалшивото его, ние мислим, аз съм всичко. Аз съм най-важната личност. Никой не е толкова интелигентен като мен. Мислейки по този начин, ние страдаме постоянно и изпитваме много силни безпокойства. Но веднага, щом ние пречистим фалшивото его, като признаем, че сме незначителни вечни слуги на Кришна, нашето его ще ни дава огромно удоволствие. Няма такова удоволствие, казва Адвайта Ачария. И затова постоянно вика силно. Реве. Чайтанера муидаса, чайтанера муидаса. Чайтанера муидаса, чайтанера танра дасаре даса. Аз съм слуга на Чайтания, аз съм слуга на слугите на Чайтания. Няма такова блаженство да имаш идентичността на слуга. Дори Вишну татва, всички, освен Бхагаван, Свайам Бхагаван, Кришна, всички Вишну татва, като започнем от Баларами, Нитянанда, Махавишну, Адвайта Ачария, всичките са в това настроение. Аз съм слуга. Муидаса, аз съм слуга. Няма нищо по-щастливо от това. Няма по-голямо блаженство от това. Обаче не може да го разберем. Не си мислим, аз съм най-важната личност. Или дори да се представяме за слуги. Да, аз съм слуга на Кришна, но съм много важен слуга. Толкова важен, че Кришна някъде остава в бекграунд. Да, някъде по алтара е там. Всъщност, аз съм в центъра. Както казаше Елно от Прешък с вами, влизам в храма и с това усещане. Аз съм специален. И някой казва, ей, виж кой влиза. Чувам шушукане. Влиза, ей, кой си?
И аз чувам това и искам, да, аз влизам. Еди кой си предан, той е, еди кой си. Много, много влиятелен, много, много известен от много време. И аз така кивам, yes, това съм аз. И къде е Кришна в храма? Там е, на алтара. Ама ние не сме там, ние не сме при Кришна. Живеем в балона на Майя, който ние си знаем, нашето его. А то е толкова, нали, Рагунатдас Госвами го сравнява с къпане. Това е една баня, нали, влизаме да се къпим, да се пречистим, обаче зависи кой душа пуснеш. Целта на бхакти е да станем слуги, да изпитаме това нектарно блаженство и да се изкъпим с амброзията на любовта към Рада и Кришна, която идва от служението. И от това настроение, обаче, ако сбъркаме душа и си пуснем нещо друго, което е свързано с аз съм център, аз съм важен, пратища, моята позиция е важна. И какво? Какво ще потече от душа? Магарешката урина, парещата магарешка урина. И той казва, аз съм толкова глупав, че приемам тая пареща магарешка урина и избирам това вместо нектара на амброзията на служението на Рада Кришна. Толкова сме глупави. И той казва, обаче, по милостта на великите генерали в армията на Махапрабху, те могат да ме измъкнат от тая яма. Те са толкова милостиви, че дори са готови да си протегнат ръката и дори да си целият наквасен до костите с магарешка урина, пак ще издърпат, ако искрено викаш за помощ. Както този предан казал на Шива Прабхупад. Шива Прабхупад, моля те, бъди в сърцето ми винаги. И Прабхупад какво ме каза? Yes, if you let me in. Ако ме оставиш, ако искаш, ще бъда. И това е въпрос, който може да се задаваме. Колко често се сещаме за великите предани на Бога и колко често са в сърцата ни, ги молим искрено и плачем и викаме, ей, Гурудев, Шрила Прабхупад, всички наши духовни учители и духовни братя на духовните учители и духовни сестри, които трябва да почитаме като духовни учители. Как им се молим за милостта? Как плачем? Или ги приемаме? Тук е дошъл, може да отида колкото от куртуазия, така да се появя на някоя лекция, но иначе да плача, да се моля, това не означава, че трябва да отидем да почнем сатъркален пред тях, но и това няма. Макар че това може да се направи, но трябва да е подходяща обстановката. Във Вриндавана това може да се направи, но иначе вътрешно трябва да ни е това настроение. Винаги готови, кинкара, настроението на слуга. И то на къв слуга? На мудха. Всъщност. Невеж и прост човек, глупак. Нарада Муни, като разказва историята си в първа песен, и казва, майка ми беше муда йошит. И Прабхупад го превежда това като просто муда йошит кинкари. И изглежда като глупава жена, нали, която била... Прабхупад казва, тя била simple woman servant. Тя била проста жена слугиня. И това, нали, на някой феминист може да позвучи, ето тук пак обида към жените, Нарада нарича майка си мудха. Но това израз мудха означава също невеж, необразован, простоват, нали, в този смисъл. И Прабхупад в коментара казва, обикновено жените не са изтъкнати философи, логици, защото всъщност в стиха, нали, той обяснява как тя това могла да му даде. Просто била обикновена жена, слугиня, обаче била много привързана към него. И да, може да се звучи, но Прабхупад каза, те не са, обаче въпреки това всъщност имат, са благословени от Бога, че много лесно с вяра напълно му се отдават и приемат върховенството. И са готови да служат. Всъщност, тая простота и чувство, че аз съм глупак, не трябва да се отдадем, за да бъдем кинкари. Това е, както Кадамбакана Махарадж казваше в лекцията за Радаштами миналата година. Това е изключително съкровище на нашата сампрадая.
чувството, че съм кинкара. Кинкара, нали, не просто слуга, някакъв формален, ами много близък слуга, който е за всичко. Кинкара. Аз съм тук, whatever. Той казваше, каквото и да поискат, господаря, и аз съм готов да направя с радост. И точно това чувство, нали, на кинкара, което Адвейта Ачария каза, няма несравнимо блаженство. Толкова е голямо блаженство, че самия Бог си казва, какво е това блаженство, което изпитват моите предани от това служене. Искам и аз да го вкуся. И затова приема той самия в ролята на слуга, на такъв кинкара. И това трябва да ни основна медитация. Как да съм в това настроение? И то не става лесно. По дефолт, нали? По правило, нашето нормално настроение е обратното. Не съм кинкър. Не е постоянно чувството ми, което аз си го мисля. Че съм човек за всичко. На моите авторитети. Не го мисля това, обикновено аз. Обаче се опитвам да си го припомням, да се напълвам, да го култивирам това нещо, за да се получи. В един момент. По тяхна милост. Да решат да ме забележат, да кажат, окей. А Шил Прабхупада е толкова милостив и всъщност и неговите представители също. Те са готови просто на всичко. За да приемат, просто като анализираме, може да видим Прабхупада какви личности е приемал. И съответно неговите ученици сега какви личности приемат за ученици. Това, нали, изглежда невъобразимо. Някакви хора, които да, и ние самите, нали, как са ни приели нас. С какво сме заслужили? С нищо. Затова трябва да сме вечно благодарни и да се молим. Молим за капчица милост да ни държат. Това е Ниджа Джана. Нали, това си молим всяка сутрин също на Шимати Туласи Деви. Да станем, да получим привилегията. Мора е Абилаш. Милас Кунджедилас. Най-не Хирибо Сада. За да виждам постоянно Рада Кришна с очите си и после Ей Ниведана Даро Сакхира Ногатокова. Сева Ади Кара Дие. Отново, да извършвам сева, ама за да вършиш тая сева, Ади Кар, трябва да имаш. Ади Кар означава качество, привилегия, квалификация, достоинство. И молим се за Ади Кар, защото го нямаме. Сами няма как да го придобим, това Ади Кар. Няма как. Не можеш да отидеш да кажеш Хей, Вринда Деви, айде, давай тук служението. Аз съм дошъл. Или на Рупа Госвами, Рупа Манджари. Айде, давай. Какво служене? Еми това, не, друго ми се прави сега. Това не е менталитета в момента. Не, това трябва да се направи. Не, защо трябва да се направи това? И ако тук не го правим, ако тук не си следваме авторитетите, те ни казват, това трябва да се направи, ни казваме, не, не е така. Аз имам друга идея. Аз съм по-интелигентен. Откъде ще дойде този Адикар? За духовния свят. То няма как да се появи. Това е друга заблуда. Няма значение какво правя. Важното е да минавам през формалността, формата. Нося кънти малко, слагам, завивам си, нали? Завивам си дрехите така по специален начин. И въртя бройницата. И няма значение какво става в сърцето ми. В един момент в мига на смъртта, когато се появи, се надявам, че няма да е шокиращо, както тук описвам, че тя винаги се появява, когато не очаквам, е шокиращо. И тогава ще стане чудо. И изведнъж просто према ще бликне и аз ще се окажа в Голока. Къде това нещо го има някъде описано, че се случва? Никъде не е описано това като процес, нали? Рупа Госвами специално внимателно описва стъпките, нали, които трябва да преминем сега в този живот. И виж в една чакривачата гора, още по-продолно описва точно какви са признаците за стъпките. Къде е према и къде са признаците, които ако се погледнем, как Прабхупад казва, просто искрено трябва да видим какво се случва в сърцето ни и видим как не сме стигнали на една трета от пътя. И как стане това чудо? Добре, има написано, че има и Крипа Сида. Обаче това колко често се случва. Крипа Сида. Чудо, ама това чудо обикновено, то пак е свързано с някакво нещо си направил, за да си заслужил тази специална милост. Нали, както примерът, който дари Бхакти Говардхана Махарадж. Той всъщност Прабхупад го дава.
колко хора получават почетно PhD или докторат, без да са минали през процеса. Друта Карма Пробу, да речем, има докторат от някакъв университет. Ти си професор, доктор. Той не е минал, не е завършил, не е правил докторат официално. Обаче, това е той. Аз, що не съм получил? Защото съм никой. Що да ми дадат на мене? Той написал няколко книги, известни, които са направили, супер импакт в научната общност. Десетки статии, участва във всички конференции пред последните години, нали, научни. Всички го признават като говорител. Естествено, ще му дадат. Няма, не е минал формално, обаче му дават. А, ти заслужаваш. Тоест, пак крива си да, нали, не си минал през формалното, нали, да си завършил процеса така, обаче си направил нещо. Имаш, пак имаш някаква квалификация. И ние не можем да разчитаме на това. То, всъщност, то вече ние сме крипа. Седа просто, защото ни дадена тая възможност, но не може да разчитам, че сега съм в баджа на крия и се боря с всякакви акули, анарти, които ме гризат и ме дъвчат и ме ръфват от всякъде. И съм абсолютно нищата баджана, на който не ми е, както го описва Вишвана Чакравати Такура. По най-различен начин се вижда как не съм устойчив. И това ме отклонява, това ме разсеява, друго така нататък. Очевидно е къде се намирам. И най-вече, като видим, той казва, анартите се изчистват в някакъв момент. И примерно, една от най-така сериозните анарти е оскърбленията. Те малко по-късно се изчистват, но другите са резултата от преданото служене в материалния аспект. Той също е голяма анарта. Това е една от четирите видове анарти. И той напълно се изчиства, напълно на нивото на нища. Даже преди това. Което означава, че няма никаква следа от лоба, пратища и пуджа. Никакво желание да бъда някой, да бъда специален, да бъда обожаван, да получа нещо в замяна. Нищо няма, зиро, напълно е изчистено от това. Така ли е, ако сме искрени? Ако го видим това дълбоко в сърцето си, разберем, че всъщност сме далече от нища. Нища е нивото на освобождението. И как от, в това, и то ни остава, колко ни остава, никой не знае колко ни остава до края на живота. И ние се надявам, че стане чудо. И някаква према просто ще светне и аз ще се покажа в Голока Вриндавана и Гокула. Ще се родя там и ей, какво става тук? Субава, какво правиш? От кога те чакам? Дай хон, правим били с Кришна. Как ще стават тези неща? Аз в съзнанието ми е пълно с анарти. Окей, другото е да решим, нали? Добре, не, колкото животи толкова. Явно ще трябва много животи да минава. Но не, това не казват пък и ачарите. Те не казват, не, в този живот трябва да се приключи. Тогава какво правим? Молим се за милостта. Действаме искрено. Не гледаме да не сгасим лука, нали? Да не се отклоняваме. И да се молим за помощ. Да плачем. И тогава ме остане чудо. Нещо друго? Първо някакъв коментар. Някой път коментарите са вредни. Защото това, което е казано, е достатъчно и заслужава да се медитира върху него и като почне да се раздуват нещата и се губи фокус. Нека се помолим на Шива Голопата и духовните ни учители да бъдат милостиви, да не вземат под крилото си, въпреки това, кои сме. Това да се надяваме. На това чудо те да не вземат. Шива Голопата ки! Джай!